цяла нощ молитвено мълвя. Чуй моите думи, Боже милостиви, дари с любов и радост този свят. На всеки дай каквото му е нужно. За мен е Боже дар, да пази, да утешавам всяка болка чужда и пресушавам детските сълзи. На всеки дай каквото му е нужно. За мен е Боже дар, да пази, да утешавам всяка болка чужда и пресушавам детските сълзи. Измъчвам се за всяка скръб човешка, за всеки поглед плах и нещастлив. Срамувам се за всяка чужда грешка, за всяко зло душата ме боли. Зато и когато хората заспиват, аз цяла нощ молитвено мълвя. Чуй моите думи, Боже милостиви, дари с любов и радост този свят. На всеки дай каквото му е нужно. За мен е Боже дар, да пази, да утешавам всяка болка чужда и пресушавам детските сълзи. На всеки дай каквото му е нужно. За мен е Боже дар, да пази, да утешавам всяка болка чужда и пресушавам детските сълзи. Въпреки че черпиш идеите си от автентичния фолклор, ти си поп-фолк изпълнителка. Какво е за теб поп-фолка? Поп-фолка ми дава така различни насоки на стилове, в които мога аз да пея. Общо взето народната музика, тя е точно в някакви релси, точно така трябва да се изпълнява, както нали, са ни учили в училище, докато поп-фолка ми дава възможност да изпея една прекрасна балада, дава ми възможност да изпея едно много хубаво и весело денс парче, в същото време ми дава възможност да изпея една народна песен. Просто в поп-фолка няма ограничения. Това е най-хубавото и наистина се чувствам като в свои води, защото така ми дава възможност да бъда наистина една странно развита певица и винаги да изпея това, което на мен ми е приятно. Все още в България поп-фолк е едно негативно понятие. Защо се гордееш, че изпълняваш поп-фолк? Наистина напоследък дори е малко срамно да се наречеш фолк певица, но аз въпреки всичко наистина се гордея, че пея поп-фолк, защото правя качествени неща. Мога да застана зад всяка една песен, която съм направила. Друг е въпросът, че напоследък наистина излязаха песни, които лично аз
не бих искала след време моите деца да слушат. Затова единственото, което мога да отправя така като призив към моите колеги, е правете песни, с които след време да се гордеете пред децата си, те да не се срамуват от това, че сте техни майки или бащи, защото малко или много, колкото и смело да звучи, ние фолк изпълнителите оказваме голямо влияние в възпитанието на децата. И ако ние самите не се осъзнаем и не правим качествени неща, с които да възпитаваме след време и нашите деца, просто тогава много жалко за нас. Здраве, здраве!